Because I am one. Well, don't you? Sa se mu matno Sveti Valentin. Mare, верно, че е той? Защо с надписи сега? Ще дава 13 и 14. Ема това не е той сега. Давайте! Защо с надписи? Той не е бил с надписи никога. Не, не, не е той. Нема ги уна, уния да участват в филма. Не, това са нека. 4 и половина ли? Да. До 5 часа. Така пише. Ама да, така пише. Всека ми събота го дават, но сега иди не. Може да измене, като... Не, не, пише. В програмата ти казвате. По-късно може да такова да го дават. Не, къща го дават по-късно, като го дават в програмата. Разбирам те, обаче това не е. Няма. Няма го дават по-късно, ще има друго предаване. Не, защото това мармалаш, нали, прочитал в миналата седмица, го нямаш и то... Че няма нищо, то тази програма е писана от миналата седмица. Ки-ки-ки-ки, той! Нещо много да сума. Ки-ки-ки-ки, ти не даваха ли го в неделя то? Неделя даваш за това истински истории повторение. Чакай! Чакай малко! Какво скачаш ти малко, е момче? Ти съм! Мале, 10 пилихта, покарах, че съм парите. Пак кога бидиш ди ти? Айде, сега ми скарай парички, айде. Не бях вике. Не ми скарай парички. Не ли га виска, ма? А-а. Тя Ваня идва ми, она идва ли се трима? Не, това от много това. Това е той на другото. Аз знам, че Ваня иде редовно. А, да. Е само това и чака за каски. Да. Това си моето дете. Мощник. Буги ди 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 ди. Лека да си идва ли към. Ани. Обаби ли си? И ки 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 той. Че чакай де. Не му давай това. Сега де си. Де си спускаш нещо? Ще пия. Не, ще спусна на тази телефон. Ще дава от съдността. Мисица! Няма нищо, точно не ще изглъкна. Това знае в коридор не иска. Това ще един път падане. Я да... Коше то, пепелник, че. Не трябва да пия такова, не че лео си дебе. Штихне това последното. Не хити. Боле петисно. Перо не ме какво правим. Да, това ще тяхме казвам. Ки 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 той. Черно на кръсто. Не, чисто черно. Тук и галеба. Лъвата. Лъвата бела, лъвата черна. Инчикам. Много обичам се трябва на нас. Ако бъде вита, бай ти си виждаш. Тъде еско май зрител. О, вита тя. Еско, вида. Чакай! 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 Ени! По едно време пък не бе дел да задремва. И тая викам дай, тая доле викам дел си дрем. Ядя. О, и се една от тях. Серо леко ми каза, тръгай. И серо с турско на пламе. Ну, здрав, здрав, с те прибрати, той взе ги. Чопли взе да са гадаличкат, да са кискат. Това само мръка отгоре. Еми казвай, гоната, гледам, ще задрам. И ки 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 той. Да му разпе това. Обаче само обрата ми е много тъмна. Гоната ми беше много тъмна, е тук има ни проливни цветове, да не се не мъчат. Пай вагула! Пай вагула!
Боба, ти има ти много със. И ти ти тоги. Нус. Чакай да знам, че си легнал косата. Първата. Първата. Чакай леко стига Маритана. Мина. Три. Две. Едно. Три. Две. Едно. Бу! Стъпи на дивана, свирка се смеш по-хубаво. Мали ще спомни. Ми някаква да тръса. Телефон. Лапоп. Чакай, леви на мен, че правя. Ще ти иска сцената. Чакай, моли ме! Тя на тенджера става на пара дете в мезели. Аз ти уче, той сега къде дават Том Мастер Шеф? Да. Едно и също е ден там. Трябва нещо разнообразие, мама. Ми суши да си на пеко. И ки той! Нещо гавам скъпи. Ай, тихо, тихо. Чакай, огет! Овец. Овец. Ще трябва да стане спора. Това е овец. Чакай, стига на ритаде! Ясно. Що уритам? Чуйте! Ти не мога ги влачи. Чула, пепо, пепо! Ай, ти го стига. Добре, не, ама си да си викал. Веде е по... О, Лиго. Лига. Ти си Лига. Чакай, стой ли де си? Чакай! И ки той. Ето, маса се върнея. Пао, вики ми. Чочай повече. Чочай повече. Чакай, чакай, хубаво кажи. Но какво каза? Столичани. Чучали. Повече. Повече. Ма хубаво кажи. Чочай. Чуйчан. Тя бърза, преди да предвари някой. Не, сега кажи като две капки вода. Като? Така. Две. Капи вода. Вода. Не е оказано околност. Тя баща си плюс, той почва да ти казва, пък изказва на това, ани да мисля. Деси, деси. България. Столицата на България, коя беше? Белена! Столицата на България коя? С? Ха, Со? София. София, силно! А? Кога беше тази държава, ма? Кога беше създадена българската държава? Коя година? Вики, по-кио. Де, ма, кажи, ма! Де си? 600. Кажи коя? 600 година! Не, къде не е тази година? А, година! 61 година. От кой, ма? От кой? Ура! Тихо! От кой е създадена? От хан? Хамуни! От хан кой? А? Хан? А? Къбеш? А? Къбеш, ма? Хан кой? Хан Бури! Не, Борис ми е хана, скоро не правя само лудата. Борис на прекусто. Хана Спарухия беше у нас. Чуй! Чува бе. И помни, ама са прави на луда са прави. Чули! Ихто ви казва нас. Сатанас. Не е на нас, ма Атанас, но момиче. И го казваме дума, като на стиличка каже. Ос. Вика на нас да се смеем. Ос. Да, ма. И отдем. Така са. Ау. Това не иска да ги го кажа. Ау. Кога е славната?
Столицата на България. Столицата на България. Коя? Со? Цанин. Со? София. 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 Еми. И как се казва? Че е на 800 година. 800? 600? 80? Година. 81? Първа година. От кой хан? Камо ни погаби българите! От хана спорво, кажи кога съм били. Стига си се лига виоде! Камо ни. От хана спорво? Камо ни. Чао, не, кеда? С кога ще го дават? Няма те, спитаме, че сега си лига 8. Щом не искаш, няма да казваш. Дай телефон. Щом не стенеш да казваш, прави ти. Не, не е интересно, ами дали да жури. Дай. Това е колесия. Ай, не, ай, хайде, колесия, хайде, колесия, хайде, колесия. Фати кое? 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 Фати кое?